Уволнили сте шефа на ДАИ. Какви са причините? Те днеска поставиха доста проблеми в рамките на парламентарния контрол. Народните представители. Имало проблеми с технически прегледи. Това е достатъчно според мен. И всъщност не съм го уволнил аз пак, но да приемем, че аз съм го уволнил. Министъра на транспорта ми е предложил уволнението и аз съм се съгласил той да го освободи. Така че те мотивите и днеска бяха ясни, просто не функционира агенцията, както си представяме, че трябва да функционира, най-вече на база на това, което казват гражданите, които са прибегнали до услугите на тази агенция. Мисля, че от това по-сериозен мотив няма. Не дайте да търсите и там политически мотив, просто няма. Това, че туристическия сезон съвпада с политическия в България, няма никакво значение. Ще бъдат ли върнати старите условия за годишните технически преглед? Става дума за бензиновите автомобили, знаете? То не е проблема само с бензиновите автомобили. Аз днеска разбрах точно за какво става въпрос, тъй като разбираемо, че не съм специалист по годишни технически прегледи, освен че съм потребител. Така че там има заложени стойности, които са по европейска директива, които няма как да бъдат променени. Разбрах, че проблема е в некачествени горива, така че по-скоро там трябва да се завиши контрола на качеството на горивата, отколкото да се свалят стойности, които се изискват по европейска директива. Но обещах да се направи обществено обсъждане по казуса. Нека да видим какво е възможно. Ако са некачествени горива, може би да импровизирам в момента, да не си помислите, че това, което ви казвам, ще стане точно така. Мисля си, че ако на годишен технически преглед се установи, че не е в рамките на изискванията автомобила, да му се даде някакъв срок да може да се отстрани и да влезе в показателите. Това е възможно, тъй като невъзможно е да не се съобразим с изисквания, които са по европейска директива на стойностите на отработените газове. Съгласете се, че би трябвало да се насочим, ако причината е в некачествени горива, към контрола на качество на горивата, отколкото да сваляме стойности, които са прияти. Не изглежда, според мен не ми изглежда добре, най-малкото, така да го кажа.